Здрасти ви, Бокс! Това ще е новата ни поредица с Хайпер Фокс и Килъра Долна Нека. Ими това е нашия остров. Може би ще има сит в описанието, може би. Не знам, че си помисля. И айде да почваме. То ден май ще стане са. Да, очевидно. Аз ще го разпространя. Напрей го на хард. Ай, ти знаеш защо е хубав този сървър? На IPD. Кого? Не, защо е хубаво тук? Що? Защото има спаунер. Да. Знам. Нали аз го дадох видео. А Тошко пък има боя. Оде ги взел, не ги знам. Хакер. И между другото и сега паднат тия работи от дървото събери. Ти. Не е ли по-хубаво да ги троша? Саплинга. Ако нищо не падне. Ще падне. Сигурност по ней едно. Не бе! Ай, дай. Какво го трепиш? А, с хляб. Сега гледаш нищо не пада. Остров. Не е ли остров той? Бързо, а, да. Отуй бързо. Какво? Отуй трябва да падне нещо. Не, не остави го, тутър, само трябва, виж го къде отива. Аз ще намеря... И чувам прилепи. Can I pass by? А, че аз взема един торч, че е тъмно сега. Аз пък ще се направя кирка. На таят. Ще купя спаунера. What the f... BRB. Slenderman. Hey, Slender. Oh, spawner is na. Oh. На какой то? На паек. На прасе. Free food. Эй, за что не за прасета? Балиги. Е, нащо, дай да го заоградим и отгоре да отворим път. Пис, я хир. То не знам, защо няма нищо. Е, безплатна храна. Аз съм дал да събира купчета, да неутрализирам водата. Е, ще вземам астона. Гоша, мисля, че сме мъртви. Нямаме саплинг никъде. О, един саплинг! Живи сме! О, пещера! Пещера? То там идват прилепите. Още един саплинг, още! О, оде намери клея, бе! Клей, много ясно, че има във водата. Сигурно точно има нея. Дай, дай, има една дупка. Надал, бълга дупка. Ето ги прилепите. Ендерман. Не го гледай в очите. Като те знам какъв си. Айрон. Ти обичаш ендерманите. Тошко! Какво? Я за малко да обгледна. О, па, прилепши. Ааа! Кого сгаси. Някой да освети тук. А, добре. Не гледай ендермана в очите. Ама ако съм близо до него? Няма нищо да ти направя. А ти се е щупил кирката. Ехе, колко много са. Трахни торчо. Ай килни ме ендермана. Ти го килни. Ти имаш меча. Воу, фейл, май литл бро, ю а фейл. Къде той? Убих ли го? Тъпа са при мен.
Ай, но тъпо име имаш, бе. Ай, пардон, черта Фокс. Токс. Токс. Ти пак при Тошко. Еми, къде е Ендермана? Имаме ли въгрета? Дай хляб. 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 Мерси си. Въглища. А, не, бе! Ко? Тошко! Бошко. Тошко! Че успях, аз не можах. А, фейл, аз успях. Аз съм единствено дед го прекрусих. Прекрусих бахтилното. Кросна. Аз се кача горе. И аз си да. Ето никой парасей не излиза от тъс пръстия. Ей, дайте ми всички къбълстон и всичко. Имам само 2-3 къбълстона. Ам Тошко? Намерих кол. Не, в неказа какво е намерил. Трябва да дойде в разговора твоя пипи, за какво не иска да говори. Срам ли го? Сигурно го и срам в бокс. И лава. Наве! Оле! Омага. Омага Тошко не вижда. Сляп ли си Тошко, така има? Е, аз вече съм сляп, така е, що ти нотам. Аз ва, виждам. И лавата пада. Нарочно направи да светни малко. Ама сега не мога прекруся. Прекруся. Как не мой говори, же? Бърквам се. Ти не грамотен си. Може би. О-о! No. Yes. No? Yes. Ще да взема някакъв камък. Трябва ни въглищата. А за кого фърлих? Оп, иди, айде. Въглища. И ако правят горе на кола, мен ме страх. Да, малко и страшно. Да, ето така бъкну слава. Фу, за малко да падна. Маха. Да че пари спауна? Не, тук ли се? Ти ще... Кажи, Гошо. Моля се, стой вътре само докато мини клипа. Ела тук, намир. Ау. Сори. Малко по-силно говори. Ако може. Говоря с Радко. Ако може. Тей. Тук няма нищо. Ама може да има нещо за грейвара. Винаги има. Грейвар. Грейвар. Тук знам флинг само. Како? Знам само флинг, господа се. Тошко, внимание, дей! Кой ти е, бе? Искам да видя! Не искаш. Какво е? Много лава. Той е остров бъкан с лава, бе. Аз викам... А ти даже... И ти викаш? Тошко скочи лавата, ама той... се сложил малко купчета да мине. Съм нинджа, бе. Тошко, ела. Тошко, ела. Върни се. Аз мислиш, че стая така гаци. Гадното, че X-Ray ми за Minecraft има точка 3.2. Добре, бе, хакер. Нали имам хак за всичко? Аз ще ставам. Добре, това ще е крана. Аз.